И така, дами и господа, добре дошли в част 6-та. Току-що познах играта, този път ще се мъча да говоря с тези. Суден Ватезит. Between our families. I am here to deliver my demotion. I have a purpose that my benefit is what I will enter your service. To serve us as what is your right, so. Yes, you know. Yes, well, we do hear me. It means for your reward will be for every group of enemy alert during the Northern Empire. You can count on me. Хубаво е как тук е всичко става зелено, като са твои, а червени, когато са твоите enemies. Мисля, че всеки знаят какво е. Бях забравил, че тук те бях дигнал ниво. Трейд. Чарм. Така. Focus point. Мисля, че това ще е важно. И от тук ще дам така. Мога директно да влизам в армията, това е интересно. Building siege camp. Тук става интересно. Всичките могат да са на едно място. Това е наистина всичките лордове.
сега 700 човека ли са? А, и тук, и тук, и тук, да, окей. Не знам дали мога да... Това защо е ти? Как ще да е? Това се зарежда. Yeah.
всеки по нещо. Най-накрая град. Така. Този бяга ли? Давай. Те сега имат със сигурност повече. Но ние ще бием. Choose formation to lead. Cavalry. Окей, archers. On my flank! Че е много интересно това. Уоу. Малко повече като толкова. Погледнете колко са много. Former shield wall!
throat. Charge damage, speed, maneuvers, hit points. Какво стана тук? Защо? Какво? Аз мисля, че съм при тях. Това е лошо сега. Yeah.
Kov tier out. Навсякъде е пълно с бандити. Пази гърба. Това гледах. Като седиш тея по средата, така става това, как седиш. We'll be right back.
убиват сега. На този нещо. Явно един е зазякал от това. Сарчерс. Да. Follow me! Thank you.
archers! Hold arrows! Fire! After me!
мисля да продам всичко. Освен храната. Имам 5000. Хубава работа. Купил ли всичко по малко? Ами да, честно казвам, ще купа. И това за коня. Къде да дали ще направим нещо. Харено. Хартвуд. Това с другите ги ми трябва. Къде е това? Iron Ore. И Hardwood. Къде е? Други всички. Обратно.
Attack! И така, дами и господа, това беше от тази част. Надявам се да ви е интересно и се видим в следващата. Чао!